Пиринско. От планината. Има ли сделка? Вижте сами от 17:30 само по Нова. Тази вечер в Найнат единственият българин по желание Джоко Росич. Сблъсъкът на чичаните. Веско Маринов срещу Орлин Горанов. И Мариана Попова в подкрепа на българската музика. Благодаря! Ах, как се радвам само да ви видя в деня, в който спряхме да работим за правителството, но правителството не спря да ни работи! Лос Бендито с най-големите уникални аплодисменти заслужени! Браво! Между другото, откакто Аню Ангелов каза да се оглеждаме за бомби, да знаете, Дани не е спрял. Даже вече обезвреди няколко секс-бомби, нали? Но стига толкова вътрешно-заводски смешки, защото мезето вече дрънка пред вратата. Днес на гости ми е актьора, който закусва шкурка. Колбой от Софийската равна прерия, Джоко Росич. При него в бюструма е моето лично мезе, Силвия Драгоева. С драмичке... Джоко точно ми казваше как е добър ден на сръбски. Я да видим дали съм запомнила. Добро ютро, пиянице! Добре ли ми е произношението? Много съм добра. Джоко обеща да ни каже дали мисли да се снима в още Истърни и защо продаде гласа си на Пастърма. Аз имам обаче единствен въпрос към Джоко. Колко кофиле трябва да изяде Симеон Дянков, за да започне леко да звучи като тебе? Обаче отговора очаквайте след минути само единствено в Найнат. Марки... Силвио, Силванке, и аз те тебе чекам на бюрото да ми додеш, да ми кацнеш, да... Леко се повлякох, Дани, от теб се заразих, да знаеш. Но, преди това, най-интересното от днешния сравнително... удавихме се у слънце ден! Дани, извинявай, между другото, ако те чуя още веднъж да пееш Малък дъжд, ще те пратя навън да го пееш с шнорхел, да знаеш. Ужас, бе, то не беше дъжд, не бе чудо, какво стана? Но дъжда все пак се ядва, ще плисне, па ще отшуми, ще израсне висока буйна ръж, ще се събудят корени и стинали. Моля ви се, някой да ме плесне да се спра, че се помислих за големия кораб. Но не, ще почна да минавам сега от тук там. Мисълта ми всъщност беше, че дъждът е нищо в сравнение с новина като тази. Вижте. Надпяване за президент. Веско мери сили с Орлин Горанов. Yes! Ето това ще бъде сблъсъка на чичаните. Чичо Веско Маринов за ГЕРБ срещу Чичо Орлин Горанов за БСП. Да ви кажа, аз от сега съм си резервирал билет на първия ред. И Дъждобран. В случай, че Веско много се развълнува, нали? Представям се, между другото, как би изглеждал един микс от техните парчета. Даже мен да ме няма на белия свят, нашата полиция ни пази. И понеже само ние имаме способност да виждаме в бъдещето, ето как ще изглежда предизборното надпяване между двамата големи чичани. Чушка
Все едно нищо не съм ви казвал. Нали? Народе мой, българските учени изобретиха уред, с помощта на който може да се минава през стени. Уредът се нарича врата. Да. Между другото, минавайте, където ще ходите, вървете, но след 2 минути да сте тук, защото ще ни гостува най-временно пребиваващия в България. Човекът, който докато чакаше българско гражданство, успя да се снима в цели 112 филма. Българо-сръбската звезда на унгарското кино Джоко Росич. А след него, в подкрепа на българската музика, ще пее една певица, която много добре знае какво яйце и се пече на Поли Генова. Моята лична слабост Мариана Попова. Но, преди това, да свалим по една Николета, защото Мариан не може. Нейнат продължава след Лъжвериша. Къдри накрая, браво, дами! Народе мой! Днес мой гост е един мъж, чийто глас би подкосил дори краката на Велислава Дърева. За този глас министър Дянков би продал майка си и баща си. Какво остава за Бойко Борисов? Той може да язди, може да пее, да стреля и да живее с пенсия от 279 лева. Сукал е от цели 3 жени, сръбкиня, българка и циганка. За жалост само като бебе. Нале... Айде, няма повече да го ядосвам, защото човека колекционира ножове. Представя ви, актьора, който чекаше Йована. А то какво дойде? Вежди Рашидов! Легендата на българското кино Джоко Росич! Здравей, приятелю, добър вечер. Здравей, Марко, как си? Много съм добре и много съм добре, защото си ми на гости. Отново много се радвам, че си тук. Умори ли се да бъдеш известен? Абе, да ти кажа право, изморително е, ма не е лошо. Не е лошо. А помогна ли ти за известността? Помогна ли ти за нещо? За каквото и да било? Помага. Ето, например, като отиде в месарницата, до Средняковския пазар, аз не посочвам с пръст, дайте ми това месо или онова месо. Казвам, дайте веднага ми... знаят какво. Не, дайте ми, защото Лиляна ще готви, да рече, свинско зазера. И те ми дават най-хубавото. Да, 1 кило от хубавото, нали така казваш? Аз даже не казвам от хубавото. Те си знаят. Знаят си. Но носиш ли сега ножовете, които колекционираш с тебе? Бе, аз винаги имам някакъв нож. Така. Малко е сложно. А защо за самоотбрана? Защото си запален ловджия. Защо го носиш? Защо? Трябва ли човек да бъде въоръжен в България? Аз не съм ловджия. Не, това е извън мен. Но помага да имаш нож при себе си. Мишко, когато бях малко момче, един възрастен мъж, който тогава е бил на мои години, предполагам, беше казал едно много умно нещо, че на всеки мъж поне веднъж в живота му ще му дотрябва нож и е хубаво, когато му потрябва да го има. На теб дотрябва ли ти е до сега или чакаш още случая? Дотрябвало е няколко пъти. Трябвало ти е използвал си го. имал. Няма ги тези моменти в видеото, което сме приготвили за теб. Ще бъда все пак внимателен, защото имаш нож, а човек с нож заслужава уважение. Но нека да видим какво мислят другите за Джоко Росич. В 1951 година Варна се казва град Сталин. Народната библиотека се казва Васил Коларов. Сталин е навсякъде, дори пред Народния театър Иван Вазов. Начело на партията и държавата е другарят Вълко Червенков. И докато българите се чудят как да избягат отвъд желязната завеса, един сърбин търси политическо убежище в комунистическа България. Джордже Мирко Росич бяга от режима на Тито и от бедността, за да се превърне в един от най-култовите български актьори. Аз не съм завършвал никаква академия.
Аз съм икономист по образование, журналист по професия. В киното съм попаднал случайно. Ама толкова случайно, че равносметката към днешна дата е следната. 78 години, 112 игрални филма, в които е изиграл 30 смърти, но само една целувка. И то не с Кларк Гейбъл, нали? Носител е на множество награди, както и на пенсия от 279 лева. Точно колкото е струвало кило череши преди една година. Държавата го обича толкова много, че му дава българско гражданство почти веднага. 50 години след като Джоко идва в България. Но за всички нас той ще си остане един достолепен мъж с глас като шкурка. Кой знае защо наречен вечният каубой на българското кино. И до ден днешен пред камерата или съм на екран, да знаете, че е истински и че го правя от сърце и както си оно требе. Достоен мъж, живота на един достоен мъж събран в 2 минути. Едва ли е възможно, но направихме най-доброто. Поздравявам ви, добре. Абе, бехте ме питали нещо за Симеон Дянков. Какво стана с този въпрос? Ами не, аз само него ще го питам. Колко кофи лед трябва да изеде, за да добие глас като твоя? Я ми кажи. Аз мога да ти кажа. Кажи. Трябва просто да изпуши толкова цигари, колкото аз, и да изпие толкова водка, колкото аз съм изпил. А добре, това ще го направи ли истински мъж, как мислиш? Това вече е извън. Той вика си е божа работа. Това е извън мен. Да, добре. Образование икономист, професия журналист, кариера в киното. Как стана това нещо? Случайно. Ти дължиш кариерата си на една случайност. Абсолютно случайно. Всичко дължа на случайност, защото на мен виж ме на колко съм години и всичко, което бе станало в моя живот, е станало случайно. Аз не съм се стремял към нищо. Хора, народе мой, дължим Джоко Росич на една случайност и трябва да благодарим на случайността. Но хората тогава хората са бягали на запад, а ти си тръгнал на изток. Това не е случайност. Нямаше как, когато аз трябваше да избягам от режима, нямаше как да бягам на друго место. Тая граница ми беше най-близко. Успя ли бързо да намериш приятели тук? Казваш, че твоите приятели са продавачите на пазара в Ситняково и момчетата от кръчмата на Илко. Да. Всеки ден прекарваш там, между другото, от 12 до 2. Вярно ли е това? Верно е това. Аз и днеска бях там от 12 до 2. Сериозно? Традициите не се нарушават. За какво си говорите, като се съберете там, по-мъжки така? Данчо Василев беше написал една книга, в която в една малка глава в книгата беше описал нашата маса, където се събираме, и беше заглавието на тази глава беше Малкият парламент. Решавате ли важни политически въпроси? Бистрите политики. Ние не можем да решим нищо, но имаме мнение по всички въпроси. То е много пъти по-добро от това, което е официалното. А има ли вашия малък парламент мнение относно президентските избори? Кой е най-достоен? Още е рано да се каже за това нещо. Кой е най-достоен? Все още го обсъждате. Мога да ти кажа кой е най-достоен. Най-достоен е този, когото народа ще избере. Да не вземете да издигнете и вие кандидатура така от обсъждане на обсъждане. Все пак малкия парламент да има един голям кандидат. Бихме могли да ти кажа право, защото между нас на масата, която се събираме, особено събота и неделя, има невероятни личности. Разбрах аз обаче, че каквото и да обсъждате, в 2 часа плътно се прибираш вкъщи. Какво място са имали жените в твоя живот? Огромно, както на всички мъже. Всеки човек, който действително е мъж, нищо не е нищо без някоя жена около него. Ако няма жена... Според твои думи, ти си казал, че всичко, което си правил, е било за да се харесаш на някоя жена. Правил ли си глупости? Кой не? Па и ти си правил глупости. Естествено, ама въпрос е до каква степен, нали? Колко много? Да речем по-малко от тебе, но все пак, нали? Глупости всеки е правил. Няма така. С гласа си свалял ли си мацки на времето? Много ме интересува, защото аз го тренирам и искам поне малко така да добия майсторство в тая област. Имало е такова нещо. Имало е такова нещо, защото друго е да имаш до себе красиво момиче и да му кличеш, и друго е да му говориш с един дълбок глас. Това се пак влияе някакси. Не пак някакъв намек за Симеон Дянков. Ама айде, няма да говорим повече. Това не беше за Симеон Дянков. А наистина ли си постоянно влюбен? Цял живот. В една и съща жена?
Айде сега да не ядосаме Лиляна. Добре, няма, спираме. Да не ядосаме Спираме Лиляна. да значи, че тук виж утре в 2 часа нещо се променило в традициите. Няма такъв човек. Имаш страст към конете. По-скоро конете имат страст към мене. Не се ли страхуват от теб? Като им заговориш особено? Напротив, това е единствен контакт, който някога съм установил, макар че аз имам 35-38 години с коне. Единствен контакт, който съм установил с кон, беше една кобила. С кобила ще бъде, да, то няма да е с кон, разбираемо е, да. От която и до ден днес имам плаващо рамо, защото ме да направи един страшен инцидент. Но това животно, когато му говорих тихо, ниско и много приятни думи на ухото, тя потреперваше. Да знаеш, и аз от една кобила се сецнах много жестоко, още го помня този момент, ама това е пак друг въпрос. Виж какво, когато едно магаре с кобила, това е нормално, което ми казва. Това е стремеж към полет нагоре, нали? Изкачване в стълбиците. Говорим за коне, за оръжие, за жени. Коя обаче страстта, без която не можеш? Страстта да дишам. Няма какво да кажа. Няма ли да пишеш мемуари, в които да опишеш живота си? Сигурно много хора казват си, какво 10 минути може да разберем за живота на Джоко? Не си ли се изкушавал? И аз ли? И ти, да, и аз. Много хора, твои колеги, посегнаха към перото. Викам си, ще го питам, не мога да издържа. Да са живи и здрави, аз. Без мен. И то много по-безинтересни от теб писаха какво ли не. А човека, който може би има най-много какво да сподели за живота си, мълчи все още. Ето аз не искам да пиша какво ли не. Предлага ли ти някой да пише нещо за теб? Да, предлагали са ми много пъти аз да седна да говоря, нали, на един диктофон, дни наред и после те да направят книга. Само че това с мене не може да се случи, защото аз самия съм писач. А все още ли си убеден, че Балканите са раят на земята, както ми каза преди година? На един плакат, който подарих в едно заведение, помолиха ме с Андебел Флоумастер да напиша нещо. И аз написах следното. Балканите са единственото место в света, където аз мога да живея и да умра. И никъде не умра. Ти си видял национализма в неговите крайности, от шовинизма на сърбите до нашия кръчмарския родния. Какъв трябва да бъде модерният национализъм? Модерният национализъм трябва да се ръководи от едно нещо, което трудно може да се ръководи. Модерният национализъм трябва да се ръководи от любов, не от омраза. Смяташ ли, че е възможно това? Смятам, че е възможно, защото аз познавам безброй хора през целия си живот и основната част от тези хора са добри хора. А добрите хора могат това да правят от любов. Искам просто за финал да те питам, каква е тайната, каква е твоята тайна да остаряваш достойно в България? Аз като едно младо магаре все пак се интересувам живо. Вярвам Бога и мисля, че Той се грижи за мен. Благодаря ти много, Джоко. На гости ми беше актьорът Клинт Исток, моя голям приятел Джоко Росич! Силвенце, толкова си елегантна днес, че съм решил да те заведа на театър. Ще ме водиш на театър. Аз предпочитам на Южното Черноморие. Не. А чули, че най-после убиха Осама? Не, пак ли? Колко пъти ще го убиват този човек? Съсипаха го. Добре, остави се, Силва. Я да заложим на четене. Вижте, заглавията, за които не ни стигна времето. Мишел Бонев призна, че ходи с дъртак. Очаквайте следващия филм. С Богом, дядо. Плащаш 300 лева и спиш в леглото на Борисов. Хич няма и да спя. Търсят кандидати за световно по дълги носове. Ами, ако не ти го пусне, може и да стане. ГЕРБ сваля ковчезите от витрините. Що, ще ги ползват ли, бе, Силве? Не знам. Народе мой,
Продължава нашата инициатива в подкрепа на българската музика и на българската песен на Евровизия. Вече са ясни страните, от които може да гласувате за Поли Генова. Така че, ако случайно живеете в Австрия, Беларус, Белгия, Босна и Херцеговина, Кипър, Дания, Естония, Македония, Ирландия, Израел, Латвия, Молдова, Румъния, Словакия, Словения, Швеция, Холандия или Украйна, подкрепете българското! Браво! Както сега ще го направи и финалистката на Евровизия 2006 Мариана Попова. Гледайте ни утре, когато ще ни гостува човекът с матурите, разторвача на седенки, бившия министър на образованието и науката Даниел Вълчев. А сега останете с Мариана Попова и запомнете. Напоследък всичко се увеличава, освен заплатата и член. Нале! А сега слушаме Мариана Попова и нейното "Вървя". Здравейте, скъпи зрители! Огромна радост за мен, че съм тук. Подкрепяйте българската музика. Ние имаме нужда от вас. Поли, на добър час. Ние всички много те обичаме. От мене грабеха с шепи мечти, илюзии, любов. Сърцето ми е уморено да е сърце на чужд живот. Ще продължа и ще живея, ще пазя огъня за вас. Да, моето сърце трябва да расте. Такава съм, не ме е страх от всяка рана, по-силна стана. Не ме е страх, не ви дължа истинска до край. Боря се сама и ще продължа. Вървя и все едно за вас. Аз просто знам, че имам време.